Много ме е драго, машини, след кратка пауза поради G-Fest и завръщаме с пълна сила в нашия петъчен хардуерен сегмент Работилницата. Днес направо ви мятам на една конфигурация, която заминава за наш клиент, а тя е направена в новата кутия на Lenely Sub 01. Една кутия, която аз очаквам от доста, доста дълго време и решихме, че ще е най-добре да ви я покажа в готов, сгубен вид с една машина, тъй като така ще може да видите наистина за какво става дума. Още гласа ми не се е възстановил напълно от G-Fest, извинявам се, но наистина беше едно невероятно изживяване, за което вие сте, хората, които ни гледат, сте виновни, който не е дошъл, много има да съжалява. Sub 01, една кутия, която когато се появи, хората бяха изключително впечатлени, защото тя изцяло променя начина, по който компонентите се подреждат в една стандартна компютърна кутия. Веднага обръщи внимание на мястото, където застава видеокартата. Имаме права видеокарта в предния панел. Тук трябва да имате предвид, че благодарение на ето този бракет от тази страна и бракет от горната страна, може да регулирате височината на видеокартата. В нашия случай имаме 4080 Aero на гигабайт. Но минимума, тук има минимум дължина, която трябва да бъде видеокартата, е 28,6 см. Тоест, тук имаме един клас нагоре видеокарти, които трябва да застанат в кутията. Мечтата на Абрашев да има огледало, което да връща обратно картината. Тоест да връща обратно това, тоест да отразява, нека така да го кажем. Виждате го в момента и сега и не мога да се видя. Много готино, много яко, бих казал. Дава, знаете ли, дава един простор в тази кутия. Защо казвам простор? Слагайки кутията по този начин, веднага ще видите, че тя е изключително тясна, но пък в същото време е издължена. И това е поради една елементарна причина. Видеокарта ни застава в права позиция. Lenely превъртат играта. Наистина това мога да го кажа. Превъртат играта от всякъде. Виждате и вече задния панел. Какво ни е много важно нещо на задния панел? Видеокартата застава по този начин. Имате кабела, ето който идва по този начин, за да застане вертикално. Той е с дължина 51 см и започва от тук. Ето, Ryzer кабела. Цак, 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 цак. Минава отдолу. И застава ето така. Виждате так и застава ето така. Няма да имате никакви проблеми. На хората, които са свикнали да с традиционното поставяне на видеокарта, ще им е много странно, но реално нямате никакъв проблем. Нямате забавяне, лак или каквото и да е друго, вие може да се сетите. Бъдете внимание обаче на вентилаторите и къде е поставен радиатора за процесора. Това са три вентилатора, с които кутията идва. Вариант в бяло, вариант и в черно. Тези вентилатори имат една много важна роля. Да извеждат целия въздух извън кутията, точно както Мат Ли е показал и на неговото видео. Ето в момента използвам неговата прекрасна визуализация. Кредити за мистер Мат Ли. Абонирайте се за неговия канал. Наистина един човек, който снима феноменално, сгубява по един наистина впечатляващ начин. Виждате как реално видеокартата вкарва и оттам трите вентилатора изкарват въздух. Което какво означава? Означава, че изцяло на предния панел изобщо не стига какъвто и да е топъл въздух. Не стига. Поглеждайки реално нещата, имаме хийтсинкове на RAM паметите, имаме радиатор, под който застава NVMe-то и нямаме проблеми никъде с температурата. Обърнете внимание обаче как се монтира водното охлаждане. В случая имаме отново Lenely Performance, т.е. най-добрият вариант, който може да е за тази кутия, тъй като в крайна сметка и едните и другите от R&D отделите си говорят. Ето така застава. Отгоре минават двата мъркуча и застават, ето вижте, оп, точно отзад 360-ката от до радиаторите. Като добавим, че имаме същата меш страница,
както е изцяло кутията, т.е. въздуха спокойно се отвежда извън кутията от вентилаторите, а радиатора извежда пък топлината навън. Много революционно решение. И сега много от вас си казвате, как тази видеокарта по дяволите да я свържа? Откъде минава този кабел? Въпрос, който веднага ни беше зададен. И сега ви показвам. Въртя кутията, Ники остана без ръце, но така е с тези кутии. Ето видите тази дупчица. Ники, покажи я дупчицата. Можеш ли? Така. Ето. Виждате дупчицата. Вземам кабела. Кабела влиза през дупката. HDMI или DisplayPort. И тъй като ни е малко къс кабела, но идеята е, че идва от тази страна и влиза в видеокартата по този начин. Ето така. Много е плюс, ако имате HDMI кабел с движеща се глава, за да може да влезе на 90 градуса. И ето така ви застава реално кабела. Так и влиза в видеокарта. Няма в момента къде да опъваме и да разбричкаме кабели. Това, което Линли са могли спокойно да направят и е чутовно глупо за мен, тези неща да бъдат боядисани в бяло. Защо са ги оставили в черно? Един господ знае. Не знам, толкова ли беше трудно тук слота за 3,5 и 2,5 инчови дискове да го нагласят да е в бял. Какво друго трябва да кажа? Обърнете внимание, тук имаме Gigabyte Aero, който е с стандартните радиатори като цвят. И сега ще ви покажа колко ще да бъде по-яко, както каза и Ники Абрашев, ако радиаторите бяха боядисани в бял цвят. Както е на случая с Hellhound, който държа в момента в ръцете си, Gigabyte можеха малко да се постараят и да боядисат тези радиатори, за да имаме цялостната бяла визия, но в крайна сметка и така не са за изхвърляне в най-добрия смисъл на думата. Имате лимитация от гледна точка на това колко да ви е високо водното охлаждане. Защо го казвам? Защото вече имаме охлаждане с екрани. Веднага ви давам пример с Hight. Тук няма как това да стане с екрана, който се изнася. Затова тук имате и височина на самия модел, който е над охлаждането. В случай имаме дисплейчето, което ни е на перформанс модела, нали? Така че имате го преди това нещо. Имате тук ви е много важен кабела на захранването, да може да прави този ъгъл, тъй като някъде има много твърди кабели при захранването. Обърнете внимание и на този тънък момент, трябва да го имате пред. Казах ви вече и за лимитацията на видеокартата, има минимална дължина нагоре, от която трябва да е видеокарта, т.е. тук не може да съм 6600. В смисъл не може. Не може да сложим и 3050, а нека да се върнем в годините, когато 9800GT се разцъкваше в залите. Помните ли? Когато се пушеше и в България вътре. Тези карти затова така държат. Ето това нещо са успели да направят Линли, като добавим, че имаме много готино направени странични интерфейси на панела Type-C, жакове, контрол на светлините, две USB-та, което автоматично означава, че този компютър трябва да стои от дясната страна на бюрото и разбира се нещо, което Ники обърна внимание, много ми допада. Линли, освен че е логото на кутията, са и реално и бутони. Ли ви е за рестарт, Лиян ви е реално за пускане. Много готино, много интересно направено. Плюс това, че имате възможност да контролирате изцяло RGB лентата, както да е в синхрон с водното и с паметите. Ние сме ги синхронизирали. Те ни идва така автоматично. Това си е през техния софтуер. Реално нещата стават изключително, изключително приятно. И това заминава за наш клиент. И ме е много кеф, че мога да се базирам на неговата страхотна машина и да ви я покажа. Какво може да се добави? Ето на задния панел. На задния панел може да се добави един вентилатор, който го има в билда на Матли, който да изкарва още въздух, ако имате желание. В нашия случай ние не смятаме, че има нужда от това нещо, тъй като мисля, че трите вентилатора достатъчно добре ще изкарват въздуха от тази машина.
параметри. SIM 800 X3D, 2 по 16 на 6000 мегатрансфери в секунда Kingston Fury. Диска ни е Casey 3000, който ни е отдолу под ето този heatsink, затова не си вземайте, пак ще кажа, когато на дъното имате радиатори и всичките ви слотове реално са под радиатор, не си вземайте NVMe с радиатор. Защото ако го махнете, ще изгубите гаранция, а и то не ви трябва. Защо да плащате за нещо, което вече ви е нагласено? В случая имаме едно страхотно дъно от Ice серията на Aorus и съответно няма нужда от това нещо. Така че машини, и какво да ви кажа? Стартираме с GFS, една невероятна машина. По време на GFS можеха много такива конфигурации да се видят. Много як идеи взехме от там, тъй като трябваше, нали, първоначално да измислим готино машините и ги вкарахме и ги предлагаме вече на вас в сайт. Така че видите много конфигурации, които реално приличат или са подобни, или са вдъхновени от различните щандове, които бяха на GFS. Наистина едно невероятно, невероятно събитие. Ако и на вас ви е кеф, като на мен, всеки петък тук да си говорим за хардуер в сервисния център на Gplay, знаете, ударете към банката, последвайте ни, защото до края на годината има още много седмици, много неща да си говорим за хардуер. Желая ви страхотен уикенд. Чао!